Приятели, добре дошли в поредното ми видео на GTA. Както виждате, сега сме на Diamond казиното и ще въртим колелото. Ето това е Diamond казиното, за който не е запознат. Това е колелото на късмета, от което са падни арпи, пари, дрехи, много неща могат да ти са паднат. И да, хора, тук нещо правя. Аз сега не играя хора, не пипам джойстика. Това е видео, ето тук, това е Redwood, някаква си кола. Някаквото ни горе на кола, какво очаквате? Това е Diamond казано. Ето ми го скина, няма ви покажам лицето. Ще го оставим за финал и за финал ще ви покажа моят красив гараж. Хора, сега малко тук е някакъв маняк ще е такова. Хора, вижте, без да пипам джойстика, вижте какво правят. Аз се дърпам, вижте. Той просто маняка идва, вижте. И ние сме двамата и се борим за колелото, кой първи ще бъде. И гледайте. И ние отиваме някъде. Не изплаща някъде, ние нищо не правим. И хора, само не се очудете, че имам кръв по лицето. Така. Това е тук защото падах с мотор. Аз бях с мотор. И елото спин. Дайте. Да, спин. И кой ще се падне? Не. Братле, беше близко до колата. Арете в бар. Братле, изстига. Братле. Тъпото. Добре, хора, сега откъде да излеем. Аз не искам, защото точно така ми дава. Ей, тук на карта някъде беше. Извинете, откъде се тръгна. Не аз ставам от тук. Бейте. Това асансьор нищо не прави. Не искам да бъда на асансьора. Не. Искам да се махна просто. Сега ще ви покажа безплатния мотор, който за нищо не става. Айде, бе. Айде. Това е просто един нормален ден в GTA. По-скоро мой нормален. Хора, сега ако не направя хора, заклеям се, ще направя стънджа по каква е тази. Хора, Формула 1. Моля да подкарам. Не, за NX Gaming 2. Той притежава колата му. Ако иначе беше буквално някакво NPC, тогава щях да открадна и да я карам нея мотора, щях да го щупя, да го заревя. Добре, хора. Сега не знаем хора къде да ходим, тъй че да се маркнем. Кажете малко. Не знаем това. И сега хора ще... Ако не направя стънджъмп, не знам. It's a really butterfly. Say don't bet move. I got you. Това е тук... Хора, карам с 300. С 300. С 5000 карам аз. Тук буквално аз... Претръпах се поне днеска 10 пъти. Но тогава не снимах. Просто почнах да снимам това. Кой да качи? Къде да отидем? Ще отидем в магазинчето. Хора. Трябва да ходим. Не знам, хора, откъде мина? Как го върти, хора? Защо ме въртите? Просто ще мина отпреде, не е отзаде. Не знам, хора, откъде мина. Ще мина отзаде. Аз сега разбрах. Хора, аз сега разбрах откъде трябва да мина. Добре, тук и трябва да отида на големия път. Хора, ще се пробия, за 10. Вече това ми е 9-10 път. Тъй, че... Не, това май ми е 9 път, в който се пробия днеска. Не знам дали ще ми е... Не се знае. Тук какво се... Хора, направихме стънджъмп, тъй че аз съм много доволен. Ще карам на first person, защото хора на first person не карам добре, просто наскоро се научих да карам. На first person, защото на мен ми е малко трудно. Опа, тук се прибих. И хора, малко тук махнах малко от сцените, защото буквално видеото ще трябва да е дълго, защото е 10 минути, а с 2 минути не трябва да... с 9 минути по-малко е и то... Да, 8 минути, а то самото клипче е 10 минути. И превъртях времето. По-скоро във видеото.
След тая хора стига. Сега, това тук е магазина за пистолети. За пистолети, помпи, снайпери, минигънове. И защо се нарича минигън, като искам, какво е това? Да си го купа ли? Хора, кажете ми какво е това сега. Той изстрелваше май заря, не знам. Аз май безплатно го бях взел. Хора, вижте колко сто една емка. Една емка, вижте колко сто хора. Кой ме работи? О, искам минигън. Какво, няма ми го дадеш ли, каза? Няма ми го дадеш ли? Няма ми го дадеш, какво? Казвам да се махам. Ще ми го дадеш ли, бе? Ще ми го дадеш ли, бе? Аз забавих, че не дава ръжа. Тук я да видим сега дрехите, дете ги продава. Стори мода, доколко се знаем, имаме само няколко. По принцип, хора по-добре заслужава си онлайн или PlayStation Plus да си купите. Купете си. Хубаво са вършат работа, може да играем онлайн. Хората, които имат Tactical PlayStation, можем да играем с тях на GTA. Може да играем. Хората, които имат за дискове, може да играем Fortnite. Защото ако и те имат GTA, няма да ни даде да играем. Защото на мен ми изписва отгоре на вас хората с дискове. Не ми дава да ги джойнвам. Тъй, че сега хора за финал ще ви покажа моя гараж. Чайте да превъртя от видеото. Айде. Сега 10-тия път тук пак се блъснах. Ох, малко ще превъртя. Сега съм в гаража ми. Вие трябва да влеем в гаража. Добре, вече се прибирах за 10-ти път. Не знам за кой вече път се прибирам. 11 или 12. Не, хора, не. Хора, си чарах да ви кажам, ето ма дома съм си. Дай хора, това ми е май за 12-ти път вече. В кое се прибирам, не знам. Ще видим на видеото. Сега се влизам с мотора, който е целият начупен, всичко му е щупено. И на герла му се видя поне лицето 1 милиард път. Тъй, че спокойно хора, ето ми го героя. Без тия там работи деца. Сега това ми е бронираното BMW. Не това. Сега чайте напълно first person ви покажа. Това ми е бронираното BMW, виж. Това ми е бронираното BMW. Едно от най-любимите ми коли, втората най-любима. Това е така някаква моя открадната кола, отвънка я откраднах един път. Едно Порше ли е това? Май Порше, не знам. Май беше Порше. Така, имаме Спрънг количката, която се купих. Безплатна е. То мотор скъй бях, той е безплатен. И хора, най-хубавата кола, Зенторното ми! Зенторното! Хора, за малко ще споря тук. Хора, Зенторното! Най-хубавото от всичко. Да, хора, от мен. Това беше видеото. От мен, хора. Чао и до нови срещи. Повечето сега малко ще качваме гейминг видеа. И после как пробваме някакви работи. Тъй че от мен чао.